втория ден започна с голяма надпревара в група N между Иван Маринов и Радослав Козлев. Козлеков стопи 5 секунди от разликата на специален етап 9 българка, но Маринов веднага възстанови преднината си в 10-тият скоростен етап Чука. За съжаление, на 11-та скоростна отсечка Раково от борбата за лидерството в група N отпадна Радослав Козлеков. Той получи проблем със скоростната кутия и не можа да завърши етапа. В средата на деня Георги Янакиев младши получи технически проблем и бе застигнат от италианеца Чиленто. След 13-тият специален етап Молова гора, Крум Дончев и Румен Манолов излезнаха на втора позиция след Илия Царски на 1 минута и 34 секунди. На специален етап Дула, турбото на Форда на Илия Царски се повреди и се налагаше смяна. В последния сервизен парк механиците имаха тежката задача да го сменят за 20 минути. Царски и Тевекелов закъсняха с 5 минути, което веднага скъси дистанцията му с Крум Дончев на 36 секунди. В оставащият един етап Крум спечели етап на победа и съкрати преднината на Илия на 26 секунди. В началото върнахме гъста, за да имаме голяма преднина. Беше преди днес сутринта? Да, да. И добре, че така стана, защото сега на последната изключи турбокомпресора. Не прави необходимото налягане. И сега добре, че има сервиз, ще го сменим, за да мога да изкарам и другите отсечки. И ще се постарая да запазя лидерството. 16.34. Времено в парка Бенди. Ние споменахме с нощта на пресконференцията, че реалната позиция в това състезание за нас е третото место. Вече сме даже там, Крум ни е прескочил. След отпадането на Ради, определено върнахме гъста и караме, за да завършим нормално състезанието, тъй като в тези температури никой не може да предвиди автомобила, дали няма да ти е изненада с някакъв проблем. Така че от тук нататък ще караме малко по-сигурно и тъй като залога в момента е доста голям, точките, които вземаме за група N не устройват, сигурно ще победим в класирането. Не съм изчислявал за генералното класиране, но и там ще скочим доста места напред. Така че не би било разумно да рискуваме за нещо, което не можем да направим и всичко е просто идва си на място. Пет километра преди финала на последната отсечка, късмета изневери на Георги Янакиев-младши. Механичен проблем го накара да прекрати участието си и да отстъпи първата позиция в група А6 на Стоян Апостолов с Фиат Палио. Преди две отсечки ти направи едно закъснение от 5 минути. Не беше ли предъснен този турбокомпресор ви измъчи? Ами, значи това още повече така нажижи обстановката и ми хареса. Доказах на себе си и навигатора ми доказахме, че можем да го направим. Значи Крум също даде всичко от себе си на отсечка бяла, но макар и с малко я спечелихме. И вече оттам се нормализираха нещата, да, поехме много голям риск, но на фона на това, което стана, се радвам, че съм първи. Аз от много време на рали не съм ставал първи и за мен това е много голяма победа.
Крум Дончев, второ място в генералното класиране. Крумчо, днеска много неща ти се случиха. Вчера? Ами, не много. Само едно, което така ми косташе, може би. Или това по място, как да кажа. Това е автомобилен спорт и всичко е възможно. Сега в следващия кръг в Шумен. Да, отиваме, надяваме се там да имаме повече късмет, колкото се съсъртира, въпреки че това е ралито, което така доста ми харесва. Всичко беше нормално, надявам се в Шумен така да продължи. Кога завършва за теб сезона? Дано да не свършва. Искаме да караме колкото се може повече. Иван Маринов, трето място в генералното класиране и първи група N. Очакваш ли го? Ми определено очаквах първото място в група N. Вчера ми стана пределно ясно, че ще бъде много тежка борбата и много трудна. За генералното също като задача се бяхме поставили влизане в тройката. Даже след събитията вчера ми се струваше, че днеска ще има ужесточена борба и понякога двамата се карат третия печеля. И дали щях да бъда аз или Ради, бях решил, че не е толкова фатално. Просто мисля, че ние подходяме професионално без излишни емоции по време на състезанието. Всичко беше стегнато в границите на нормалното и очаква го определено. Мисля, че в края на деня, преди последните два етапа, вече развръзката щеше да бъде настанала. Но за мой късмет всичко се разви малко по-рано. Съжалявам за Ради и от хора, който му осигурява автомобила, съм приятели и самия той. Мисля, че щяхме да предложим на хората да и ни прекрасни емоции.
екипът изготвил предаването. Ви благодари, че бяхте с нас. До следващия път!